Открий магията на Андалусия с гастрономически тур по Малага и Коста дел Сол. Потопи се в слънчевото крайбрежие и вкусовете на Испания. Дегустации на зехтин, вино и тапас. Посещения на маслобойни и винарни, където традицията оживява пред очите ти. Разходи се из живописните села Михас, Беналмадена, Нерха и Фрихилиана, кълдъръмени улички, бели къщи и панорамни гледки, които ще те пленят. Опитай и занаятчийска бира в Малага, съчетана с местни деликатеси. С престой в хотел, с 4 звезди на първа линия, с включени закуски, вечери и всички трансфери, всичко е организирано за теб от Exotic Holiday. Не пропускай шанса да се потопиш в културата, вкусовете и духа на Андалусия. Запази своето място сега на цена от 1020 евро и се наслади на едно незабравимо кулинарно приключение –